Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Този четвъртък, 9 април от 9 часа в Дома на културата ще се проведе извънредно заседание на Общински съвет Сандански. Това потвърди днес за нас председателят на Общински съвет Николай Шаламандов. За да бъдат спазени всички законови разпоредби, свързани с извънредното положение в страната във връзка с разпространението на коронавирус, заседанието ще бъде не на традиционното място в залата на Общинска администрация Сандански, а в културния дом. Причината за това заседание да бъде извънредно коментира Николай Шаламандов. Точките, които ще бъдат включени в дневния ред, касаят изключително срокове за удължаване на кредити по фонд СЛАК. Основно ще се разглежда, имаме върнати заповеди на областния управител 3 от предходната сесия, които предвид факта, че има наложена карантина. Информирахме областна управа, че няма да се проведе сесия, но в последствие, преди няколко дни, получихме писмо, с които нашите решения са вкарани в съда. Така. И затова се налага да направим извънредно заседание, да коригираме решенията, дали ще ги отменим, дали ще ги препотвърдим, това го решава Общински съвет, и да удължим сроковете. Сесията ще се проведе в Дома на културата. При всички, предполагам, мерки, свързани с, във връзка с карантинния период и разпространението на коронавирус. Да. За първи път ли там ще се провежда подобно заседание на Общински съвет и ще бъде ли направена специална организация за гласуване на съветниците? За първи път специална организация няма да инсталираме системата за гласуване, ще се гласува ръчно. Предвид обстоятелствата, така ще го направим. В предварителния ни разговор споменахте, че предстои редуциране и отпадане на наемните такси по време на карантинния период за наемателите. Може ли да кажете какво точно включва тази точка? Ами, това са наемните взаимоотношения на обектите, които кметът Атанас Стоянов със своя заповед и съгласно разпоредбите на кризисния щаб е разпоредил да се затворят. След като ние ги затваряме, нормално тия хора, докато трябва извънредното положение, да не плащат найми на общината. Отделно масите, столовете, които по централната градска част, основно по главната улица, които ползват тротуарно право, също нито едно заведение и хотели не работят, така че мисля, че е резонно да не тия хора да не заплащат наемните такси. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.